Искам да се извиня вчера, ако някой съм обидил с нещо. Аз в принцип съм емоционален човек и изживявам нещата, въпреки че това не е редно тук. Защото все пак сме дошли да играем. И рано или късно това нещо ще да се случи. Просто аз съм такъв тип човек, който ги изживява нещата. По никакъв начин не съм искал да нагрубя всеки един. Аз бях човека, който видях с хамбургера, с мислите ми за всеки един, напълно реален, истински. Не съм перфектен, искам да се извиня на всички, включително на Марио. Защото много често го обиждах и така нататък, което е мъжко от моя страна. Стига се, не. И съжалявам за това, защото си добро момче. И към Ванеса даже, защото разбирам и нейната гледна точка на нещата и може би